Така, здравейте хора, ние сме в Бургас и в момента сме на паркинга и с моята приятелка сега ще ходим на едно заведение с Чичо, и с двамата Чичо Митко, не баща. Лъкни малко. И това, чакай хора, аз се скажа. И ще ходим на заведение, вече Чичо Митко с Борчовете Стевко отидаха на спирката, за да могат да вземат автобуса. Искам и аз да кажа нещо. Значи, 100 часа се бавя с Дюмин. Ама 100 часа. Той не ядахме дюнери, вижте, аз направила прическа. Първо дюнери, след това кафе. Нищо няма да свържа, сега ще изхвърля. Да. Така, нещо друго искаш да кажем на хората. Аз между другото съм сложили протектор и сега протектор съжалявам защо си сложи протектор, защото отпечатъците става много мазало и нов протектор и да, това е супер. Аз много време съм го искал, така че вече Очаквайте час 2. Да, след малко, след една секунда. И така хора, както виждате, аз не можах да говоря, но времето в Бургас беше прекрасно. Слънцето беше, както може да разберем, садките. И да, тук снимах лица. Просто времето беше уникално. Да. Просто не можах да говоря, защото имаше музиката беше силна и колата се чуваше и просто не можах да говоря, така че смятам, че така по-хубаво ще стане. И тръгнахме с Чичо, скакаме, общо с Зори бяхме изселените, тъй като аз се не изпитах на Зори, защото кажа на хората здраве да това, баща и дъщери хванаха спирката за... Да, тук е нагара да кажа друго, обаче беше много кринче тук, тъй че не го впитам от това. Здравей, ма! Да. Така, приятели. Здравей, хора. Да, надявам се да харесате. Да, спросете. Камелия казва, дето ме снима, така и се смея, Тук е връжи. Да. Кома! И с нея ще отидам на едно кафе. Да, не, между другото ще ходим на кафе, хора. И очаквайте новото видео. Да. Не две. Това е, аз го правя на част и това е едно видео, това са няколко видеа в едно. От мен да мини, айде, батко, очаквайте новата серия. Абонирайте се за канала. И пишете в коментарите коя Я покажи къде да се абонира. Тука. Кажи ме. Тук пишете в коментарите. Тук ще ви излезе някъде на екрана. Не за това. Това към пишете в коментарите. Най-по-красива камето или аз. Слушайте лайк. Пея свят. Здравейте, хора. Айде, то са включи в видеото. Здравейте, хора. Ето жена. Петлите пеят. Така, хора, пристигнахме къде са плите. И да, хора, пристигнахме И ще ходим на кафенето, което не знаем. Кое е също, защото има две кафенета. Те как се строителни сме. Това черното Средала сме и да, малко пак ще включим. И така, хора, вече сме извън колата и осъзнахме кое е заведението, което...
това е черното. Черното. Айде бе, хората Някъде, чакай. Червеното и да, хората тръгнат. И ние сме с тях. Ето, висички. И да. Да, хора. И... Ти ще кажеш нещо малко. Да. Здравейте от мен, приятели. Най-накрая успяхме да видим каквато почивано заведение. Аз много ти казах, че това, ама никой не ми повярва. Така, хора, само да ви кажа, че ние леко се мачаме с старото, защото сме... Те почти... Аз ще пия горешко. Те почти... И аз ще пия горешко. Не ги вземате, чува, ще те пукна в главе. Мамчето, мамо, кажи нещо ме. Как бе? Чува, обаче са много големи. Ти ще кажеш нещо, мама. Зори, аз то... Ти каза вече. Аз не, 5 пъти я разпитах в това, в моето видео. Ама ненормалница. Вие хора... Да, хора, вижте сега. Хора! Сега чакаме зелените човек. Няма пицарията. И сега ще малко ще пресичам. Ти пък пицарията тук някъде виждаш ли бе? Пицарията! Пицарията е там. Тази пък пицария. Хора, написахте ли в коментарите коя най-много ви харесва? Тяното или аз? Те ще напишат. Сигурно сама, защото аз нямам цялостен канал, имам социални мрежи и си известна. Много съм. Това е неизвестно. Много съм тъжна от вас, хора, ако напишете камито. Може сега пък да напиша от тебе. Аз няма да съм тъжна, ако напиша от тебе. Всеки си има съмнение. Добре, хора, обещавам. Ако харесвате... Нагоре. Сега ще видите заведението, е супер яко. Ако харесвате... Така, хора, обещавам ви, че ако изберете камито, няма да й дам награда. Обаче, ако изберете... Ама зави сега, той може да няма коментари, защото под моите видеа много често няма коментари, тъй че само една моя приятелка гледа с ученичка и това е Флоренция. Ти я знаеш. Флорито, Да, Флорито, Флоренция. Обаче ние в неделя пак ще идваме. Айде, другите паски застават назад. Лъкте малко да се изкажа. Така, искам да кажа, че в неделя пак ще идваме. Да, и за малко година пак ще имам, защото... Супер яко! И ето го заведението, сега ще го покажа. Чакай. Ето това е заведението. Много е яко, хора. Аз ще пия горещ шоколад. И аз ще пия горещ шоколад. Обаче розов, ако има. И ще ви снимаме. Сега ще го покажа по-отблизо. Ето го. Чакайте. Ето го, там Ето шето го ми, заведението. където... Айде. След малко... Да, пак се включа. Дай да видим, да четем кога. Не съм известна. Ама не искам. Кое? Спокойно, хора, аз няма да се сърдя, ако напишете камито. Да, сме ще покажем това операция. И така, хора, това е всичко това. Чакайте следващия влог. Приключвам тук, защото имам 7% и да, очаквате следващия влог и се абонирайте за канала ми.